Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем отново заедно в ефира на най-новата здравна телевизия Code Health. Останете с нас през следващите минути, защото ще говорим за скинимализмът, новия тренд в грижата за кожата и най-новите тенденции в естетичната дерматология. Ще ви разкажем и историята на Патриция Реджани, черната вдовица на клана Гучи. И както винаги ще надникнем в света на любопитните новини от шоу-бизнеса и не само. Предполагам, че повечето зрители, всяко от ни гледат, подразбират, че говорим за лице. Обаче конците Aptos могат да бъдат използвани и за тяло, нали така? Те могат да... Кои зони може да третират, да се третира с тези конци от тялото? И шията има много добри резултати, деколтето, стягане на гърди, оформяне на седалище, стягане на ръце, които са отпуснати като кожа. След 45 години една кожа има тенденция да става атрофична, да изтънява, да губи колаген и качества, като насякъде изтънява. Особено ако някой е подложен и на отслабване, тогава е много видимо. Да. Не всеки желая да се подлага на хирургически интервенции, тогава идва момента на апаратните процедури, съчетани с конци. Тъй като конците като нишки, поставени в дадени зони, могат да стегнат, да подобрят и хората съответно с много бързо едноседмично възстановяване да имат много силен добър резултат, който във времето могат да го поддържат. Да, колко време трае горе-долу сега? То аз разбирам, горе-долу е между година и две тяхното действие, тъй като... То зависи от организма, кой как... Те между другото се поставят изключително добре след раждали жени в зона корем, са изключително търсени. Да. И това е зоната, където те стягат, прибират корема, той изглежда доста по-добре. Нещо, което не могат да го получат с нито една друга неинвазивна процедура.